Здравейте, започва Агрофорум. Бюджетирането, липсата на фокус и огромният разход в полза на непроизводствени площи са основните слабости в националния стратегически план. Това заяви Десислава Танева, заместник-председател на Комисията по земеделие, храните и горите. Ето нейната обосновка. Най-големият проблем в стратегическия план по отношение на директните плащания е бюджетът за екосхемите, смята Десислава Танева. Като по думите й, около 200 милиона евро е отделен за две екосхеми в полза на непроизводствени площи. Това е абсолютно недопустимо, при условие, че нашите земеделски производители на практика са все още под средното. Това за земеделските производители в държавите членки. По отношение на това, че озеленяването по отношение на земеделските практики, които те прилагат досега, ще претърпи допълнителни разходи и ти да отделиш 20% от бюджета за екосхеми в полза на непроизводствени площи е абсолютно нелогично и няма нито един мотив, който може да се приеме за сериозен, резонен да се направи такова разпределение на бюджета. Проблемни според Танева са екосхемите за поддържане на биоразнообразието в горски екосистеми, където ще се подкрепят дивечови ниви и екосхемата за подкрепа на елементите на ландшафта, която е с най-голям бюджет около 172 милиона евро. Общо 10 вида елементи на ландшафта, които и в момента бяха подкрепени с зелени плащания, съгласно наредбата за това. Опис е абсолютно един и същ с 12 лева на декар. Сега стигаме по едно от направленията на тази интервенция до 170 лева на декар за непроизводствени площи, за този елемент на ландшафт. Това е абсолютно нелогично. Това завишение има много пороци тази интервенция. Първо, тези ландшафтни елементи са разпределени в ПЗП-та, в трайни насъждения и в обработваеми земи два вида, които са в обхвата на ДЗС-8 стандарта и над него. Най-грубо казано, първо ландшафтният елемент е един и същ. Той дали се намира в ПЗП, в трайно, синура си е синур. Редицата дървета са редица дървета. Това няма никакво логично обяснение разделянето. Второ, няма никакво логично обяснение завишаването в пъти, до 15 пъти близо, на единичната ставка. Поддържането е такова, каквото е било и в този период. То няма да бъде различно. Трето, тези ландшафтни елементи ще се отделят в специализиран слой за това. Това ще позволи на земеделски производители, които и тази година са регистрирани с бащината си нива, да кандидатстват пред съответната община, които обичайно са собственици на такива елементи, публична собственост, да си ги наемат и да се ги заявяват за подпомагане. Те имат един разход по косене или по кастърне на дърветата, никакъв друг. И ще получат от 10 до 15 пъти по-висока ставка, отколкото сега получаваха земеделските производители. Промяната на ставките може да бъде направена, ако министърът реши, заяви Танева. В Комисията по земеделие той е изразил готовност, че ще отвори националния стратегически план за пребюджетирането му. Според Танева се налага промяна на ставката за затревяването в междуредията на трайните насъждения, която е намалена с 30%. Защо според Танева националният стратегически план има редица слабости? За това отражение на политическата нестабилност, отражение на многото правителство, които са се дали своя дан за него, отражение безспорно и на различни лобита, които са пробили в някой или в един или в друг мандат, няма как да знам в кой, нали? Като това за дивеча, като тази екосхема, значи екосхемата е направена от умни хора. Това не може да го измисли човек без познания. Това трябва да е ясно. Тоест, начинът по който са направени екосхемите има умисъл, има в тях познаване. И има познания, безспорно. Елементите на ландшафта не са направени от хора, които нямат компетентност. Напротив, по-високо от средната. И прозирате някакви лобистки. Категорично прозира. Не знам в чий интерес е, кой се подготвя за това, но не е в интерес на земеделските производители. Това е основно. Информационната кампания закъснява или тъкмо на време ще дойде? Тя със сигурност е закъсняла, но планът беше декември одобрен. И за това казах. Огромно предизвикателство пред администрацията и земеделците е първата година от прилагането на новия стратегически план. Тоест следващият министър, който ще дойде? Той ще обере цялото недоволство. Казвам го най-отговорно. Всеки, който е бил там, може да го прогнозира.
Аз това казвам. Не е проблем сегашния екип, нали? Нито какво е сътворил, нито какво е приел. Проблем е за следващите, които ще дойдат след година и половина, тези потоци, като се видят на къде отиват, ще стане ясно. И как може да увеличим елементите на ландшафта 15 пъти единичната ставка, да намалим затревяванията на междуредията на трайните насъждения. Вместо да търсим начин да ги подкрепим в повече, защото хората изкореняват трайни насъждения. Няма никаква логика. Търсят ли ви земеделските производители? Да, нормално е. Провеждаме срещи с земеделски производители. В крайна сметка винаги съм имала постоянна връзка с земеделските производители. Това не е изненадващо. В комисията получаваме много писма. Какво най-често питате? Има абсолютно непознаване на стратегическия план и идващата кампания ще бъде едно огромно предизвикателство за администрацията, защото трябва да обясни, трябва да подготви системите за новата кампания по новите правила. Така че ни очаква много трудна година. В това добрата новина е, че по отношение на стандартите ДЗ 7 и 8 имаме една година дерогация и това ще позволи на зърнопроизводителите да планират добре дейностите си. Последен въпрос. В никакъв случай не е провокативен. Не е и тип оценка. Това служебно правителство свърши ли до някъде работата си по отношение да облекчи всички онези недоразумения, така забележки към националния стратегически план? Как смятате? О, не, аз не мога да... Значи ние трябва да поздравим правителството, настоящето служебно, че то приключи този стратегически план и че в крайна сметка имаме финален документ. Но категорично той е с няколко основни порока просто. Намалението на ставките на млечните крави под селекционен контрол при условие на намаляващо производство и дефицит на сурово мляко. Намалението, пак казвам, 30% трайните насъждения. Никаква логика. Съотношенията между ставките, картофопроизводителите, без да им е решен въпроса. Ами, който дойде след година и половина и стане проблем, ти не мога да заобиколиш правила на Брюксел. Това са, как да кажа, прозира някакво недорастване на осъзнаването на държавническата отговорност. Ако националният стратегически план не бъде отворен сега за корекция, следващата година вече няма да има смисъл, категорична е Танева. Липсата на информационна кампания за новите изисквания в новата обща селскостопанска политика 2023-2027 година са особено притеснителни за земеделците. Основната идея на производителите е да запазят доходите си на фона на повишаващите се разходи. Сега от първо лице надеждите и притесненията си споделя агрономът Милена Горанова. Новата обща селскостопанска политика е много по-строга от към екологични изисквания. Освен стандартите за добро земеделско и екологично състояние, които трябва да изпълняват, земеделците ще могат да избират екосхеми и ще получават допълнителни средства. Има много нови неща. Освен диверсификацията, междинни покривни култури, намаляването на употребата на препарати за растителна защита и минерални торове. Доста трудно ми е за мен да свикна с новите теми, кои са стандартите, условията за изпълнение, кои са интервенциите по втори стълб, къде можем и ние да се включим и как да си изпълним ангажиментите. Много е притеснително. Също така, от коя година ще важат 2023-та заявяването наближава. Масово ме питат хората сега, аз като имам 350 декара, колко култури трябва да заявя. Има някакво объркване, надявам се и общинските служби и администрацията да бъдат добре обучени и подготвени. Целта е да не се санкционират излишно хората и да губят средства, които и без това, така при тия ставки в плана разработени, са достатъчно малко. Така разписани правилата според Милена Горанова ще затруднят не само малките стопанства, но и големите. Тя допълва, че по втори стълб интервенциите за екологичните мерки финансово не са добре подплатени в сравнение с разходите и загубите, които ще бъдат калкулирани, а според нея 4%-ното определение за угар буди допълнителни въпроси.
Мисля, че една година след това ще бъде интересно как ще се развият нещата с непроизводствените площи. Нас не притеснява, защото 4% са достатъчно висок процент. Аз лично като практик никога не съм одобрявала поддържането на угър като добра земеделска практика. Особено в райони като нашия, като имаме изключително неблагоприятни климатични условия, силни ветрове, засушавания, последвани от малко количество валежи, но абсолютно неравномерно разпределени, което води до водна и ветрова ерозия. Но очаквахме, че ще има слой с ландшафтни елементи, други с там екологичната инфраструктура, явно няма да има. И ще трябва да се съобразяваме с това да я заявяваме и да рискуваме да не я признаят или евентуално след няколко години, когато нещата се изяснят, да я създаваме сами. Аз мисля, че никой земеделец се съмнява в това, че наистина ние, освен като производители, имаме задължение за опазване на околната среда и наистина можем да допринесем сериозно за това. Просто трябва да ни се дадат подходящите инструменти. Масово земеделците се притесняват заради изискването 80% от площите на стопанствата да имат почвено покритие през чувствителните периоди. Стопанство Горанови практикува регенеративно земеделие. Прилага и методи за изключване на механичните почвени обработки. На част от площите се прилага нотил технология. Ще трябва да търсим вариант, в който за терминирането, като не може да стане с химически препарати, ще трябва да става по някакъв механичен начин, който, знаете, при нотил нямаме почва обработка. Така че имаме тук дилема голяма. Всички тези екологосъобразни практики генерират след себе си много разходи, коментира Милена Горанова. Ако сравним с последните 4 години, 2022 са с 27% по-високи. Без да включвам разходите за наем на земята и рентата. Тя е отделно. Тя си е пазарна тук в района, има доста сериозно повишаване и при нея. Само незавършеното ни производство за 2023-та, разходите, които сме направили, в сравнение с разходите за 2022-та, са по-високи с 30%. 2022-та все пак имаше инерцията от предходните години, че от 2021-та с някои цени на материали, услуги са на по-ниски цени, но 2023-та година влизаме с един доста сериозно натоварено незавършено производство, скъпо. И дано да имаме благоприятни условия, да добиеме добри добиви, да има прилични пазарни цени, иначе 2023 ще се отрази много така, повишаването на разходите ще бъде негативно. Самата субсидия, която вече е съвсем незначителна част от нашите разходи, няма да бъде толкова определяща за доходите на фермерите. Най-бедната страна в Европейския съюз, България, цените на местните продукти са най-високи. Защо е така? Ниските субсидии за животновъдите и нежеланието за коопериране в сектор месо са основните причини за поскъпването на местните продукти, коментира Кирил Вътев. Там, където има успешни кооперативи, не е имало насилствена национализация, която в България имало след 1944 година, и не е имало бандитска приватизация, която у нас имаше след 1989 година. И затова хората там са с много по-малки стопанства, с много по-малко хектари земя и отдавна са осъзнали, че заедно са по-силни. Тук има огромни арендатори, които си мислят дори, че са по-силни от държавата. Такъв човек не може да го накара да се кооперира. Кооперират са хората, които са осъзнали нуждата от това, че кооперирани могат да бъдат по-ефективни, по-сигурни и тяхната дейност да бъде абсолютно предвидима. Отделно кланиците влияят върху крайната цена на продуктите. Те са много на брой, но с малък капацитет, обясни Вътев. На мене ми трябва, да речеме за една седмица, ми трябва 10 тона месо от бут, 5 тона филе и 5 тона врат. Няма такава кланица в България, която може да го достави. Но то не е само на мен. Това е на всеки мой колега му трябва.
Затова ние ползваме месо от внос. Държавата насърчи изграждането на малки кланици и най-вече на кланични пунктове, за да може фермерите да си правят при фермерски продажби. Това е тотална грешка. Кланичен пункт трябва да има във всяка ферма, в която обаче се колят животни по необходимост. Щупило, крак, нещо се контузило, скъпо му е лечението или е нелечимо, тогава трябва това животно да бъде законно и месото да отиде на пазара. Но това е по необходимост. Това не е промишлено производство. Това е сбъркано и е много погрешно. Трябва да се кооперират животновъдите и да си направят големи, мощни, високоефективни кланици. Участието на държавата какво трябва да е тук? Държавата да каже, кооперирайте се, ще ви съдействаме за максимално разрешение на строителство, защото разрешителните режими у нас по одобряване на проекти, после при цялата процедура е кошмарно тежка. Кошмарно тежка. Аз съм минал 3 пъти през тази процедура и в момента съм в такава процедура. Това просто ти иди да напуснеш държавата, а не да правиш инвестиции. Тогава ще се вдигне и капацитета на фермите, защото те ще имат реализация. Как ви звучи едно такова заглавие, например? Пак раздаваха на калпак пари. Пари трябва да се дават само срещу произведена и продадена продукция, а не срещу една чанта с ушни марки за животни, които ги няма. Тук влизаме в една друга тема, корупционни схеми, от който губи цялата държава, а не само животновъдите. И потребителя губи от това. Понятието виртуални животни не съм го измислил аз. Понятието чертожници и схемаджи не съм го измислил аз. То се артикулира и във вашата телевизия, и във всички медии, и в парламента, и къде ли не. Но какво правим, за да нямаме повод за подобни термини? Ще има ли още покачване на цените на местните продукти? Цената на свинското месо в Европа зависи от това кога Китай купува и кога не купува. Започне ли Китай да купува, цената скача. Започна кризата с африканска чума по свинете, цената също скочи поради недостиг на месо. Когато Китай спре да купува, и това всъщност вече е известен период от време, държи цената на месото ниска, защото Европа има достатъчно мощности за производство и на свинско, и на говеждо месо. На говеждо не толкова, защото Европа внася, но за свинско има достатъчно мощности, така че всичко зависи от други фактори, не от нашето желание или от нашите прогнози. И е важно най-накрая какво се случва в взаимоотношенията между готовия краен продукт, при какви условия той влиза в търговската мрежа. Когато търговската мрежа натиска цените или не приема повишените цени, всички надолу губим. Когато ги приеме, оцеляваме. Всъщност не познавам месопреработвател или животновъд, който да е направил някакво грандиозно развитие, да има свободни пари на депозит и някой, който да не е на големи кредити. Как се получава този голям марш между животновъдната ферма и щанда в търговската верига? Тази разлика, този марш не е при преработвателите. Преработвателите и животновъдите в общи линии сме на един хал. По-висок добив от мед през 2022, но пък около 20% по-ниска изкупна цена отчитат от Асоциацията на професионалните пчелари. Реално мед най-дро не се търгува. Пазарът е застинал. Сделки от няколко месеца почти не се осъществяват. Говорим за цени около 5 лева и под 5 лева за килограм мед. Миналата година изкупната цена беше около 6 лева. Тази година е около 20% надолу. Дори и падането на цената, сделки почти няма. България произвежда няколко пъти повече мед, отколкото консумира. Затова пазарът е залят от мед. Цената постоянно пада. И малките пчелари, които са с по-малко брой пчелни семейства, да кажем примерно 50-100 максимум, те пласират меда си главно на вътрешния пазар, по схемата приятели, роднини, комши, на работата, един квартален магазин и тяхния мед свършва. Но професионалните пчелари, които имат тонове мед в складовете, те не могат да работят по този начин. Да, и в момента
тази липса на пазара удря главно професионалните пчелари. Защото те не могат в момента да си продадат меда поради простата причина, че фирмите не само, че цената е ниска, те просто не купуват мед. Предполагаме, че ще има фалити. А как се гради стабилно пчеларство? Има ли рецепта? Стабилно пчеларство, т.е. стабилно земеделие се гради с постоянство, работа и всеки ден взимане на правилни решения. Правилните решения за един регион може да са правилни, за друг не. Всеки трябва да си погледне собствения бизнес, къде му куца и къде трябва да натиска. Пчелара, който е в Южна България, има различни проблеми от пчелара в Северна. Пчелара в Смолен има различни проблеми от пчелара от Добрич. Не случайно Асоциацията на професионалните пчелари настоява пред Министерството на земеделието за финансово диференциране. За първа година пчеларите чувствително усетиха силата на европейските пари. Предишни години подпомагането беше в рамките на между 3 и 5 лева на коша. Тази година, предходната година, за първи път им подпомагане за пролета дадаха за COVID мерките, мисля, че беше 13 лева, после за войната в Украина дадаха 20 лева и сега декември месец отпуснаха пак за войната в Украина още 4 лева, което е една доста добра сума. За първи път виждаме толкова пари да ни отпускат министерството. Близо 40 лева сме получили тази година за коша, това е 10 пъти повече. Подпомагането обаче не е решаващо, споделя Бор Малийски. Ако един земеделски производител разчита държавата да му отпусне някаква субсидия и това да му е решаващо за бизнеса, то е загубен. Един бизнес трябва да е конкурентно способен, трябва да е реален. Трябва да има производство, трябва да има продажби, трябва да има печалба, трябва да си е на икономически принцип обоснован. Субсидията просто помага за нашето развитие. Стопанството на Бор Малийски се състои от 1100 кошера, част от които пригодени за подвижно пчеларство. Медът реализира на едро. Работи с фирми от страната, малки количества изнася за Германия. Но като цяло извън страната се работи трудно, защото там влизаме в пряка конкуренция с аржентинския, китайския мед. Главният клиент на българския мед е Германия. А Германия, общо взето, първото нещо, което я интересува е цената. И който ѝ предложи по-добра цена, тя от него се снабдява с мед. Дали това ще е Украина, България, Мексико, Аржентина, при тях е определящо цената, не качеството. Всяка година Бор Малийски инвестира. Миналия сезон е обновил техническото оборудване, а през настоящия ще изгради нова база. Новият Карбамид Плюс, третиран с инхибитор на уреаза, повече азот за растенията, ниски разходи при торене, по-малък риск от загуби, жизнени и здрави растения, опазена околна среда. Corteva AgriScience, глобалният иноватор в земеделието, предоставя на фермерите най-високодобивните хибриди царевица и слънчоглед с марка Пионер. Почти всеки земеделец в България отглежда хибриди царевица Пионер и всеки втори слънчоглед Пионер. Оптимум Аквамакс царевични хибриди, високи добиви и печалба, включително при стресови условия. Високоолеинови експрес-толерантни хибриди слънчоглед само от Пионер. Доказали се в практиката и нови високодобивни слънчогледови хибриди от всички технологии. Най-мащабното събитие в агробизнеса. Стирай сега с налични комбайни New Holland CR. Избери своя нов комбайн New Holland с бонус 10
от единствения официален вносител на марката за страната Interagri България. Получаваш 10% отстъпка от стойността на допълнително оборудване за закупената машина, 10% отстъпка от сервизно обслужване за закупената машина, 10% отстъпка от резервни части за закупената машина. За повече информация посетете търговската мрежа на Interagri в страната и на телефон 0700 46 666 или interagri.bg. Да си поговорим за No-Till в приятна бизнес и делова атмосфера на Агра 2023-та. Фирма Агримат ще представи изпитани и доказали се през годините по българските полета No-Till машини, разположени на площ от 400 квадратни метра, както и новата си визия. Заповядайте в Трета палата в дните от 21 до 25 февруари, за да видите пролетни и есени сеялки Пиеро Бон, компанията, която разбира важността на добрата сеидба. No-Till адаптери за царевица Алочис. Стрипер хедери Шелбърн. Жътва с Шелбърн днес, по-високи добиви утре. Заповядайте на No-Till щанда в палата 3 на Агра 2023, за да видите машините, с които трябва да бъде оборудвано всяко No-Till стопанство. Агримат. Всичко за No-Till. Инвестирайте в прецизност, висока производителност и гъвкавост с сеялките за пролетни култури на Кубота. Богата гама пневматични сеялки от 4 до 16 реда с различно междуредие за различни видове култури. Всички модели могат да бъдат оборудвани и с торовнасящи бункери. Сеялките Кубота. Дългосрочна инвестиция в високи добиви. Новият Карбамид Плюс, третиран с инхибитор на уреаза, повече азот за растенията, ниски разходи при торене, по-малък риск от загуби, жизнени и здрави растения, опазена околна среда. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ще се видим отново след седмица.